Хайде с мен да летим до Куала Лумпур, Малайзия. София ни изпрати с един много красив изгрев, а тук искам да ви покажа как вече на летището може да пробвате различни червила без реално да ги пробвате. Стана време за бординг и се качихме в самолета, извадихме късмет, защото ни настаниха на аварийни места, които бяха доста големи. Това беше и закуската, беше доста гадна. И така след един час кацахме в Истанбул, където имахме престой 5 часа преди следващият ни полет. Поработих малко на лаптопа, хапнахме от тези сандвичи, а тук Георги си доглежда епизодите на Stranger Things. В един момент времето едва минаваше, но ето, че стана време за нашия полет, който на всичкото отгоре имаше и закъсненията. Ето как изглежда и самолет номер 2. Тук си казваме на здраве, защото какво повече ни остава при предстоящ 10 часов полет. Този път храната със сигурност беше по-хубава, отколкото предния път. Играхме монополи, гледахме филми, спахме, така че времето да може да мине малко по-бързо. Ето какво беше и второто хапване за втория полет, сутринта преди да кацнем. И така започва нашето малайзийско приключение, така че може да ме последвате за предстоящи влогове, полезна информация и много интересни неща.